Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в едно ново видео, в което ще се разходим в Несебър, втората част от обиколката ни в Несебър. Днес мисля да обиколим другата част на Несебър. Миналото клипче ви показах старата част, днес мисля да разходим в принцип това, което обикалям и виждам е Несебър си е курортно градче, няма кой знае какви забележителности, освен стария град. Но пък ще се разходим, ще видим някои хотелчета, един вид от туристическа гледна точка, да разгледаме какви хотели има, природа, горе-долу. Това мисля да е за днешното клипче, ако видя нещо готино, ще ви го покажа. Желая ви приятно гледане. Тогава тръгваме, уважаеми зрители, на обиколка, тук да ви покажа едни неща, след което ще заобиколим. Ето сега тук има една табела, като, както ви споменах, тя е под закрила на ЮНЕСКО, старата част. И тук има едни постери Несебър преди и днес, как се е променило с времето. Сега да видим това. Ще разходим тук да видим парковете, какво разполага. Това мисля да е днешното обиколка. Вижте. Повече са. Тук е. Да, изменил се доста с времето. Ето вижте. Така, уважаеми зрители, ето отсреща може би виждате стария град, а ние ще се насочим в обратна посока. Ето тук. Модернизирало се с годините. Да. Уважаеми зрители, нататък е стария град, минали път ходихме натам, а сега ще се насочим в обратна посока да видим насам какво има. Тук се строи някакъв хотел, най-вероятно. Ще минем да ви покажа. Има едно паркче с един готин фонтан, който вечерно време свети. Сега ще ви го покажа. Вечер е по-готино. Много яко. Уважаеми зрители, тук е гледка към плажа, който мисля да ви покажа в второто клипче. Тук близо до нас има един голям хотел, който е
мисля, че Марина Палас се казваше. Тук отдолу има плажна ивица, много малка, но отсреща е доста хубав плажа. Вижте гледката, много яка. Много яко. Тук вече отсреща е Кея. Към стария град. Тук има мини плащче. Това би го хотела. Но за момента не е топ. Хотелите, които ми харесват тук. Има и по-готини. Това значи, уважаеми зрители, има и по външно поне готини хотели, които ми допадат. Поне един-два от тоя. Не казвам, че е лошо, но външно е, сега ще ви покажа го, който е много як. Не знам конкретно за други забележителности тук. Освен стария град, знам, тук в началото на Несевер има голям луна парк. И също има нещо като ферма или ездаска мили. Също може тук да се тества това нещо. Ето, уважаеми зрители, следващия готин хотел, който тук срещаме. Това е хотел Виго. Много е готин. Хотел Виго. А в непосредствена близост до него е той по-луксозния хотел. Сега ще ви го покажа. Тук има градинка, детска площадка, някакво готино дърво. Тук. Готине. Определено. Сега ще ви покажа и другия. Тук напред, като вървиме, е вече пътя към плажа и има много такива заведения. Дайте видим, тук има една така фитнес площадка. Тук отзад люлки. И, уважаеми зрители, отсеща е това нещо. Е този хотел, който искам да ви покажа. Много красив. Сигурно си луксозен отвътре. Това е Валенсия Гарданс, мисля, че беше. Сега ще го погледнем по-хубаво. Ето, уважаеми зрители, това е предната част на Валенсия Гарданс. Много готин, както споменах. Тук. Вижте как е направено. Красиво. Уважаеми зрители, това е голям хотел. Огромен и луксозен, който ви споменах. Много, много яко. Уважаеми зрители, следващия хотел, който казах, че също ме впечатли, е тоя, поне външно, нали? Хотел Мираж. В непосредствено близост тук има още един хотел. 4 звезди. И тук от тях насам са, нали, тук има някакви квартири, заведения. Сега тук минаваме. По-надолу е, мисля, че Афродита хотел. Сега ще ви покажа тук. Слизаме към морето. Ето, уважаеми зрители, виждате сами как излизаме на морето, на плажа, тук. Колко много хора има. 10 часа сутринта.
на доста хора. Нормално, това е хубаво време. Свободната зона. Времето е прекрасно. Тук има още един хотел. Цялата ивица. Вижте. Чайки гларуси. Много яко. Тук е басейнче. Готино. Готино хотелче това. Също. Среща още един. Да, летния сезон се тече. Пълна сила. Уважаем за и. Пълна сила и сега тук минаваме напряко. Сега тук мисля, че беше Афродита хотел. Това плащ ми това допада от другия, защото ходих и на другия, но там не беше окей. Поне на мен не ми допадна изобщо. Но тук е готвим. Да. Палми. Готвили палми. Ето, уважаеми зрители, още една гледка от морето в горещия ден. Около 3 часа, след 3 часа хората. Вижте, парашути, лодки, банани, всичко. Както си ми е реда. Си обикаляме тук по плажа. Надявам се, че нещото такова позитивно, разведряващо клипче ще ви хареса, уважаеми зрители. Идеално време за море.
King Kong. Посеща спиц. Вот. Много цирк. Тук мисля да сложа край, уважаеми зрители, на днешното клипче. Обиколки, второто клипче обиколки от Несебър. Така ще завършиме с нашето включване в Несебър. Надявам се, че клипчето ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да цъкнете лайк, да се абонирате за моя канал и ще се видим есента с още много лудници. Това беше всичко от мен. Чао, чао!